Топката е изнесена назад, попада в Тибо Вион. Тибо Вион освобождава се, дали няма да стреля, не към Вилскут. Той в наказателно поле към Тибо Вион. Тибо Вион стреля, гол! Гол! 1-0 за ЦСКА, 6-та минута. Атака за ЦСКА сега. Йомов тръгва напред, топката рикошира. Йомов все още влиза в наказателното поле. Шут, гол! Айде! Айде! 2-0! Гол! Браво, бе, Йомов! Браво! Гол! Резултатът е равен. 63-та минута. Георги Йомов му писна и взе сам да решава нещата в момента, в който нахлува в наказателното поле. Центриране. Жеферсон! Гол! Юрген Матей! ЦСКА! Гол! Гол! 3-0 за ЦСКА! Гол! ЦСКА! ЦСКА! 3-0 за ЦСКА! 3-0 трябва да се удържи. Юрген Матей в 119-та минута. Айде Господ да върне всичко, което взе през годините на Стойчо Младенов и несполуките. Малко не му достигаше в много мачове. Минута и 20 до края. Юрген Матей. Фаул срещу Гран Кери. Свири! Фаул! Тук трябва максимално да се задържи. Не трябва и по никакъв начин на рефера да удължава тези допълнителни минути. 2 от 3 минути минаха. ЦСКА е на път да влезе в груповата фаза на Лигата на конференциите и да преодолее 0-2 от първия матч. И да влезе с категорична класическа победа. Айде ЦСКА, давайте още 40 секунди. Босато, силен шут напред към Ахмедов, ако може да овладее Ахмедов там нещо да направи. Държа ЦСКА, браво, бе момчета, браво! 3-0, айде Тройчо, айде, нали е Тройчо, давай, 3-0. 20 секунди, Грам Кери напред към Ахмедов. Ахмедов между двама прави нарушение, правилно. Туш на земята, туширай. 2 минути 55. Да видим турския рефер, който безобразно свири през цялото време. Колко ще удължи тези допълнителни 3 минути. Центриране пред наказателното поле на ЦСКА. Трябва много да се внимава. Ъглов удар. 3 минути и 15 секунди. Какво е това допълнително време? Какво е това чудо? 3 минути и 20 секунди. Ще пусне корнера отдясно на Гоставо Босато. Вече изобщо не гледам кой изпълнява, кой просто този корнер трябва да се спаси. Безобразие. 3 минути и 40 секунди допълнение на продължение. Центриране. Топката е изчистена. Край! Край! Евала! Айде Тройчо! Айде ЦСКА в групите на Лига на конференциите! Браво армейци! Браво червени! Браво за всичко тази вечер! На предела на физическите възможности! С човек по-малко в последните 15 минути с допълнителното време, което даде съдията. ЦСКА отстрани Виктория Пилзен и утре чака жребия в групите на Лигата на конференциите. Ето, че го пробвахме и този турнир. Ето, че ЦСКА успя с 3 преодоляни съперника да направи толкова щастливи тези фенове тук, тези, които слушат матча по радиото, следят го по телевизията. Браво бе!
така се играе. Така се играе. Не могли да се бият Виктория Пилзен. Айде бе!